Добър вечер! Започва централната емисия новини на AgroTV с мен Валери Станев. Ето водещите теми днес, 11 ноември. Огнища на зараза от опасен щам на птичи грип. Какво диктува изкупната цена на царевицата и слънчогледа? Бурни дебати за бъдещето на тютюна. Няколко европейски страни съобщават за огнища на зараза от опасен щам на птичи грип. Германия, Австрия, Швейцария и Хърватия официално са уведомили за регистрирани случаи на щама, който е особено агресивен при дивите птици. Става въпрос за щам, който е особено опасен за птиците, но никога досега не е откриван при хора. Птицевъдите да прилагат общите мерки за всяко заразно заболяване, силно ограничаване на движението на птиците. Ако фермерите открият мъртви диви пернати извън стопанствата, веднага да уведомят ветеринарните власти, за да се направят изследвания в лаборатория. Това съветват от Националния ветеринарски съюз по отношение на опасността от разпространение на заболяването птичи грип. Както при всяко едно заразно заболяване, дали е при птици и при животни, така нататък, да се ограничи разпространението, това може да стане само с ограничаване свободното движение по съответния ред. С налагане на карантина, с налагане на мерки, ограничителни мерки. Мъртъв благороден елен е намерен край силистренското село Босна. От полицията съобщават, че животното е убито от бракониери. Води се до съдебно производство. Очаква се прокуратурата да направи изявление по случая, след като се запознае с материалите. От Държавното горско стопанство в Силистра поясниха, че еленът е бил сравнително млад, около 5 годишен. И в случая става въпрос за незаконен отстрел, въпреки че се намираме в сезон, разрешен за лов на едър дивеч. Закона предвижда сериозни наказания. Който убие дивеч без да притежава редовно заверена членска книжка и така нататък. За едрия дивеч, говорим за благородния елен, е от 2 до 5000 лева. А който го убие в забранено за лов време и в забранено за лов място, както вероятно и в случая, глобата е от 1000 до 10 000 лева. 32 са ловните дружинки на територията на 4-те общини Силистра, Ситово, Кайнарджа и Алфатар. Преди месец отново е имало случай на бракониерски лов, когато също е бил открит труп на благороден елен. Все още световния рекорд държи елен, отстрелян в Силистренско, с тегло на трофея от над 16 кг. Какво диктува изкупната цена на царевицата и слънчогледа? Това попитахме нашите зрители в седмичната анкета на интернет сайта AgroBG. 60% от анкетираните са посочили като основна причина движенията в търсенето и предлагането на продукцията. Близо 200 души или 40% са заявили, че манипулацията на пазара и изкуствено задържане влияят на цените. Никой от участвалите в анкетата не смята, че свръхпроизводството и цените на горивата са определящи. Средните цени, на които се търгува реколтата от царевица в страната, са между 250 и 260 лева за тон. При слънчогледа цените се движат около 630 лева за тон. Как изглежда пазарът в страната, информация потърсиха кореспондентите ни. Около 290 лева е цената на царевицата в момента. Слънчогледът се търгува за 700 лева на тон в Добричко. Пазарът в Черноморския регион е устойчив. Има търсене в Северна Африка и благодарение на ниския разход за морски транспорт се очаква повишаване на цените на пролетниците, още повече, че произведените количества в Европейския съюз и качеството на зърното там са по-ниски. Това дава повод за оптимизъм на производителите, че ще реализират българската продукция при цени от миналата и по-миналата година, т.е. с 10-20% по-високи от сегашните. Цената на царевицата от тази годишната реколта във Велико Търново е приблизително 250 лева за тон. На дребно слънчоглед за печене струва малко над 1,30 лева за килограм, а на едро при чистота на чувалите над 90%, стойността му е около 650 лева за тон. Цената на слънчогледовата отсевка варира, но средната стойност е близо 140 лева за тон.
По-висока изкупна цена на царевицата и слънчогледа отчитат тази година от мелничните комбинати. Средно тя се е повишила с 5 лева за седмица до този момент и с около 20 лева за месец. Така, тон царевица се търгува между 270 до 290 лева. Почти съща е картината и при слънчогледа. Все още земеделските производители от Добричка област задържат зърното по складовете си с цел да получат по-добра цена за царевица и слънчоглед. Зърното от царевица в момента се изкупува на 250-260 лева за тон, а зърното от слънчоглед на 630 лева за тон. Само да припомним, че тази есен в Добричка област са прибрани общо 220 000 тона слънчоглед при среден добив от 270 кг от декар. Царевицата е ожъната вече с среден добив от 545 кг, общо 930 000 декара бяха тези масиви. За новините на Агротиви от Добрич, аз съм Галя Неткова. Повишеното производство на царевица и слънчоглед в международен план предизвиква и по-голямото предлагане на двете култури на пазарите. Световните борси наложиха и по-ниска изкупна цена. На седмична база е, че микът, хлебната и фуражна пшеница, царевицата и слънчогледът се търгуват с леко повишена цена, с между 0,8% до 4,6%, сочи анализ на Земеделското министерство. Въпреки това, изкупните цени на основните зърнени и маслодайни култури продължават да се движат под нивата от предходната година. Намалението на годишна база е от 0,4% при царевицата и близо 6% при слънчогледа. Тръгна от 61-2 стотинки, сега нали, чуваме, че има цени 70, нали, търсени. Нали. Преди години цените бяха двойно по-големи. Нали, сега слънчогледа стигаше 1 лев, пшеницата 45-6 стотинки, което ако е сега така, ще е добре, наистина, но няма как да се получат нещата. Към момента са прибрани близо 1 милион и 700 хиляди тона маслодайен слънчоглед и над 2 милиона тона царевица за зърно, което е съответно с 8,7% и 10,8% повече в сравнение с продукцията, отчетена към същия период на 2015 година. И при двете култури се наблюдава по-висок среден добив спрямо предходната година. Той обаче не може да компенсира по-ниската цена. Както тя, така и нелоялната конкуренция притиска земеделските стопани, казва Янко Янев. Това е, защото сега примерно ние правилно, ето както ви кажах, сега разликата в слънчогледа за 2 месеца скочи там 6-7 стотинки. И ми не е нормално сега. Произвел си го, има нали, колеги, дето не могат да го съхранят. Дават го на големите фирми на момента по време на жатва и винаги се изгорял. През последната седмица на пристанище Варна са натоварени над 27 000 тона царевица за износ. Експорт на слънчоглед не е отчетен. От началото на септември до края на миналата седмица износът на царевица и слънчоглед през порта изостава съответно с 33% и близо 14% на годишна база. По-висока изкупна цена на царевицата и слънчогледа отчитат от фуражните заводи. Тон царевица се търгува от 260 до 290 лева. От маслодайните култури слънчогледът удари 710 лева за тон. Според предприемачите в сектора причина за това е сухата година и недостатъчните добиви. Въпреки, че фуражните заводи работят с пълен капацитет, предприемачите не скриват, че усещат затруднение. Проблема тази година бяха големите суши и не можахме да направим много големи добиви. Добивите са около 500-600 кг и при тези добиви тази цена и като земеделски производител не ни устройват, защото всичко е много скъпо. Препарати, торове, арендата на земята е 50 лева. Не излиза сметката на земеделеца с царевицата. 500 кг като произведе един земеделец, по 260 както тръгна, това са 130 лева. Тук земеделеца е на ръба, някой може би и на загуба. Годината се оказа трудна и за етерично-маслените култури. Тон се търгува между 630 до 790 лева. Според заетите в бранша, спекулациите при търговията са честа практика. Нашите борси, аз просто бих казал смешни истории, мога да им кажа, че са смешници.
Те въобще, може би, нашата борса се ползват за някакви други неща, за някакви търгове, вътрешни, български или нещо евентуално. Ние в момента купуваме царевица на 285-290 лева цената, там сега виждам на 240 лева. Това не е реално. На тех тия, за които са от тази стокова борса, не е неудобно, като или те си седат сега в София, в офисите и само определят и казват. Това, тази нашите стокови борси, те са извън пазара. Въпреки това, фуражните заводи работят на пълен капацитет. Основните суровини в производството на фуражите са царевицата, ечемикът, фуражната пшеница, слънчогледовият и соевият шрот, на който ние много наблягаме. Общо взето това е скъпата суровина, която прави качествения фураж. А пък соев шрот в България не се произвежда, то е внос най-вече от Бразилия и от Аржентина, което прави цената му изключително скъпа. Порядъка на 380-400 евро. Тази седмица ви питаме, смятате ли, че е необходимо земеделската продукция да се застрахова срещу природни бедствия? В традиционната ни анкета може да гласувате на сайта Agro.bg, а данните ще обобщим следващата седмица. Сред възможните отговори са не, заради тромавите процедури, липса на допълнителни средства или увереност, че природно бедствие не може да застигне земеделските площи. Положителните причини гласят, че застраховките покриват щетите или Държавен фонд земеделие съфинансира при бедствия. Това са централните новини на Агро ТВ. Остава да видите още. Газовата връзка с Румъния вече е факт. Газ обаче няма. Ще ви разкажем и за една успешна практика на семейство фермери с затворен цикъл на производство. Днес почитаме Свети Мина. Сагата с френския завод Монтюпе в Русе продължава. Днес служители на регионалната инспекция по околната среда и водите са били възпрепятствани от страна на завода да спрат принудително работа и да запечатат хале 3 и връчат съставен акт за поредно нарушение, за което Агротиви първа ви съобщи в новините си. Въпреки че управителят на Монтюпе уведомил регионалната инспекция по околна среда и водите, че в 14 часа и 30 минути ще бъде в завода, за да му бъде връчен акта, при пристигането на служителите се оказва, че и управителят и деловодителката са излезли в болничен. Информацията беше оповестена на извънредна пресконференция на екоинспекцията, която беше свикана и с цел публично да бъде съобщено за влизането в сила на акта. Законът дава това право. Следете програмата на Агро ТВ за още подробности по темата. Продължават бурните дебати на седмата конференция на Световната здравна организация. Форумът се провежда в Индия и трябва да вземе важни решения за промени в рамковата конвенция за контрола на тютюна. Те ще станат ясни тази неделя. Първият ден на конференцията имаше арести на тютюнопроизводители, а медии не бяха допуснати на форума. Скандал предизвика Канада, която поиска по-ниски нива на никотин в суровия тютюн. Това отваря вратите за генномодифицирани тютюневи изделия и заплашва да ликвидира производството на тютюн в Европа. Картината остава изключително динамична, съобщи специално за Агро ТВ Цветан Филев, президент на УНИТАП и председател на НАТ 2010. Те нещата се менят за всеки час. Две държави се обединяват срещу четири, Европейския съюз срещу Канада, Латинска Америка срещу Евразия. И такива нещата се случват всяко. Местната инициативна група Тервел Крушари е сред първите 21, които получиха финансиране на одобрената си стратегия по програмата за развитие на селските райони. Двете доброджански общини ще разполагат с близо 3 милиона лева за финансиране на проекти през новия програмен период. През новия планов период отново се поставя акцент върху земеделския бизнес в малките населени места. Частни проекти ще се разработват по три мерки с бюджет 1 650 000 лева. Общините Крушари и Тервел ще могат да се насочат с бизнес планове към две мерки на обща стойност 1 300 000 лева. Този път включихме мярка, която е разработена само по регламент. Тя е свързана с културното наследство на двете общини. Верно, бюджета е много малък, 150 хиляди лева само е за двете общини, но аз така вече имам вижданията, че ще направим нещо стойностно с тези средства, тъй като и двете общини имаме много
така общо по отношение на историческото и културното наследство и знам, че тази мярка, макар и малка, ще даде резултат. Местната инициативна група Тервел Крушари е създадена през 2007. Чрез нея в изминалия планов период са финансирани и осъществени 60 проекта. Акцента върху реализираните проекти спадна върху земеделската техника и инвестициите в земеделието. В крайна сметка дадахме се така... Направихме се една родосметка и всъщност това, което върви в двете общини, ами мястото на Мега е точно там да подпомага точно този тип бизнес. Колкото и да не се иска да имаме преработване, след като условията не го предполагат, ами инвестициите ще бъдат в земеделска техника и в строителство, свързано с съхранението на земеделска продукция. Но това пак е начин за подкрепа на местния разбира бизнес. Разбира се, да, разбира се. След 7 години перипетии, газовата връзка между България и Румъния вече е факт. Синьото гориво обаче ще потече реално чак през следващата година. На церемонията по пускането на връзката край русенския град Мартен присъстваха премиерът Бойко Борисов, министри от България и Румъния и представители на Европейската комисия. Премиерът Бойко Борисов символично завъртя крана, осигуряващ достъпа на газ в системата. Според представителите на Европейската комисия, не е приемливо България и Румъния да бъдат зависими от един източник на суровината. Проектът беше трудно раждане. Бременността, през която преминахме, продължи повече от 9 месеца, но резултатът е добър. Пускането в експлоатация на тази газова връзка е първият отличен сигнал за Европейската комисия за развитието на Югоизточна Европа. В момента се работи по газовите връзки между страната ни с Сърбия, Гърция и Турция. От Европейската комисия обещаха финансова подкрепа и в бъдеще, доколкото е възможно това, за да се реализират подобни съоръжения. Газопроводът е с обща дължина 25 км, като по-голямата част от него е на територията на България. Изградени са основен и резервен газопровод под река Дунав. Реализацията на струващия около 24 милиона евро газопровод постави основата на внос на различен от руския газ, както местен, така и от Унгария, коментира премиерът Бойко Борисов. Той обясни, че по време на реализацията на проекта край Мартен е имало доста перипетии. Благодаря на Борхард. И той като мен си удря главата често. На Жан-Клод Юнкер за... сапорта, за подкрепата, която имаме за Европейския газов хъб Балкан и за интерконекторите, които вече имаме построени, а други, както разбрахте, са в необратима фаза. За да тръгне гъста между България и Румъния, предстои да бъде обявена процедура за продажба на капацитета на тръбата. Резултатът предстои да се види след така наречения отворен сезон, чийто старт се планира да бъде даден през месец декември. Още 3 традиционни продукта са на път да бъдат включени в списъка на Европейския съюз като храни с традиционно специфичен характер. След 4-те сурово сушени местни деликатеса, страната ни е стартирала национална процедура за още продукти. Очаква се Европейския регламент да утвърди българските храни. Министерството на земеделието и храните спазва европейската политика за запазване на традиционните вкусове на континента. Ведомството отделя финансов пакет за промоционалното предлагане на автентичните храни. Тази година бюджетът е увеличен от 120 на 133 милиона евро. Процедурата по регистрация преминава в няколко етапа. Има още 2, които са подадени от сдружението Търновски суджук и Луканка Троянска. И има една храна с традиционно специфичен характер, която бе споменато е по-напреднала фаза. Тя е вече в процедура на европейско ниво. Процедурата, през която се преминава, за да се регистрира такъв продукт, е на 2 етапа. Тя е първо разглеждане на документацията на национално ниво, след което документите се разглеждат на ниво Европейски съюз. Така че пътят не е кратък, но с течение на времето и с усилия от наша страна като администрация, но разбира се и с помощта на производителите, които са специалисти, те са тези, които знаят как се произвежда тези продукти, се постига постепенно регистрацията в европейските регистри на защитените наименования или на храните с традиционно специфичен характер. 4-те утвърдени български деликатеса са филе Елена, луканка панагюрска, роле трапезица и кайсерован врат Тракия. След регистрация продуктите получават универсално лого на европейско ниво. Същото, което имат италианските, испанските и френските храни. Разликата между нас и тях обаче е в различните нива на реклама. Дори производителите не винаги са чак толкова доволни от засиления контрол, но пък той създава на тия хора, на потребителите, им създава една увереност. Не, че те консумират нещо добро. Каква по-добра реклама, когато тия инициативи предлагат най-доброто от българската храна?
Мисля, че това е нещо, което ще ни помогне и на нас като политика в Министерството да успеем в тези си желания. Цветанов допълни, че храните с традиционно специфичен характер заемат все по-голям пазарен дял, като създават по-голямо доверие в потребителите. Плавно възстановяване на изкупните цени на млякото прогнозират анализатори. Причината – по-слабото предлагане и по-малкото производство. Успешен модел за фермерите е да затворят цикъла на производството, допълват експертите. Семейството на Тодорка Мутавчиева се издържа от козеферма. Фамилията има 200 кози и произвежда биологично мляко и сирене. В стопанството животните се отглеждат по екологичен начин. С течение на времето забелязваме едно ориентиране на хората към избор на здравословни храни, които са добри. И биологичното отглеждане доставя то именно такъв тип храни. Така че интереса постепенно се засилва. Има изисквания, които трябва да се спазват. Първо е с храненето, после при евентуално лечение има изисквания, както към препаратите, които могат да се използват, така и към карантинния период. Мутавчиева допълни, че след като са затворили цикъла на производство, приходите им са се увеличили. Експертите казват да затворим цикъла на производство. Според нас това е най-правилният път, който трябва да се поеме, тъй като той е най-полезен както за самите фермери, тъй като дава възможност за пласиране на собствената продукция. То също е полезно и за самия потребител, тъй като пък на него му дават достъп до възможно най-качествените храни. Стопанството е реализирало също и европейски проекти за оборудване на мандрата си с субсидии по програмата за развитие на селските райони. Днес Православната църква почита паметта на свети великомъченик Мина. Той се смята за покровител на семейството и дома. Вижте атмосфера от празника в репортажа на Светлозара Димитрова. Стотици вярващи се стекоха в столичния храм Свети Мина, за да запалят свещичка за здраве и да се докоснат до светите мощи на великомъченика. Храмът, който е построен през 1938 година, е единственият в България, който има частица от мощите на светеца. Вече Свети Мина присъства при нас и телом, не само дух. Свети Мина бил мъченик в Египет по времето на императорите Диоклетиан и Максимилиан. След като императорите са дали указ да се гонят християните и да бъдат убивани, Свети Мина решава като християнин да се оттегли от света и отива в пустиня, където се подвизава в Божиите заповеди, опитва се да опознае всичките така Божии закони, които в света не е виждал, защото е живял в езическо време. И след като е придобил дух, вяра и благодат от Бога със своя подвиг, който е направил в пустинята, е решил да се върне в света. За вярата си след мъчения Свети Мина бил посечен с меч през 296 година. Днешният празник бележи средата на така наречените вълчи празници – от Архангелов ден до Коледни заговезни. Агро ТВ честити на всички именници. И в края на емисията нека си припомним водещите теми от деня. Огнища на зараза от опасен щам на птичи грип. Какво диктува изкупната цена на царевицата и слънчогледа? Бурни дебати за бъдещето на тютюна. Такава беше централната ни емисия днес, 11 ноември. Следват прогнозата за времето и борсовата информация. Ще се видим отново в 22 часа и 30 минути, когато започва късната ни емисия. Приятна вечер, дами и господа! Вижте всичко важно в новините на Агро ТВ на всеки кръгъл час.